Брат, писаха ми петица, а нищо не бях отварял. Късметлия съм и това е. А така, брат, уби ги. Значи до вечера ще подсъкаме малко CS. До вечера ще подсъкам малко FIFA, ама пиши в Skype, ще се разберем. Опа! Отличничката пристига. Сигурно са и писали 6 и сега ще мрънка. Значи за това контролно вчера съм чела 3 пъти урока, плюс това и последните 3 също. И накрая знаете ли какво? Имам 6 минус. Чакайте да ви разкажа. Да, това ще бъде дълго. Дай с мене да ходим да вземем някое дюнерче, че после имам да тегля едни торенти. Охо-хо-хо. Гати якото. Абе, като станем по-големи, дали пак ще има дюнерчета? Шегуваш ли се, че аз само това ще нагъвам? Дали ще ни дават пари да си вземаме? Еми, ако не ни дават, ще оберем някоя банка. Като по филмите. Хе-хе-хе. Като стана по-голям, ще бъда футболист. Като Бекъм ли? Роналдо? Не, като Гатузо. Аз пък като порасна, но искам да обиколя света. Толкова много идеи имам. Да бях по-голям. Абе, живот ще си живея. Ей го това е. На времето мечтите бяха безплатни, затова всички ги имахме. Но да го погледнем от добрата страна, и преди и сега дюнерджията се обръща с мен с шефе. И мога едно да ви кажа, мечтите са като балони, ако ги пуснеш, летят нагоре. Ако ги държиш здраво, може и да те повдигнат със себе си.